Здравейте, с мен Ива и разбира се с най-чаканото предаване в hotnews.bg. Неудобно. Днес на гости съм поканила две жени. Едната е вече пораснала, а другата в очакване да се роди. Гостенката ми е доказала своя талант пред цяла България. Дали същото обаче ще сполети и наследничката й, ще разберем след години. За сега ще трябва да се задоволите с най-добрата фотографка Вили Каймаканова. Точно горе-долу, като се запознах с него 5-6 години, изведнъж започнах. Преди това с какво ли не съм се занимавала, но нищо свързано с изкуство. Би ли ориентирала детето си към това изкуство, фотографията? Не бих е спряла каквото и да пожелая. Как ще спреш? Понякога децата са по-мъдри от родителите си. Но за теб нормално ли е на момиче да се снима за корици и вече да стане звезда в България? Без да е постигнала абсолютно нищо малка. Друго, освен да се съблече гола. Начини. А и България е малка. Просто това сме издигнали в култ. Както, примерно, някой става певица и става с корица. Независимо дали може или не може да пее. Здравей, Вили! Здравей, Ивче! Много се радвам, че ми гостуваш и то вече в 8-я месец. Изключително съм щастлива, че и до мен седи една от най-добрите фотографки, да не кажа най-добрата за мен. Сега всеки си има мнение. Да. Кажи ми, още ли работиш? Да, онзи ден снимах корица за Playboy. Добре, как се справяш? Аз не знам, просто не ти кажи фотоапарата. Лесно ми е, когато работя, трудно ми е, когато ми кажат как да седа вкъщи. С това коремче? Не знае, когато работата е любов, а не работа, не усещам. Същото е да ме боли глава и да се кача в колата, винаги ми минава и карам. И така е, отидох на работа и бях прекрасно, прибрах се вкъщи, всичко ме болеше, гръб, после започвам така е. Не знам, искам да... Когато работя съм фотографите клякат, стават. Да? Как се справиш с това коремче? И ще го видите в новия брой. Справям се, не знам. Точно, с любов според мен. Ще дадем ли пола на детето? Да, момиче. Момиче? Да. Което чу, че се говори за него и започна... Да рита. Да рита сериозно, да. Много ли рита? Да. С такава майка. Според мен трябва да вземе нещо и от мен. С такава буйна майка. Да, лудичка е в интерес на истината. Трябвало вече в 8-9 месец да се окрути от липсата на място, ама... Нека да запознаем нашите зрители все пак и с бъдещия татко. Да ни разкажеш от колко години сте заедно? От 6 години сме заедно. Бъдещия татко е голямата ми любов. В живота? Любов, муза, всичко, което може да се каже това е въздуха, който ми е необходим. И изобщо Твореца се прояви в мен, откакто се запознах с него. Ето това е. Вижте какво може да направи един мъж. Горе-долу, като се запознах с него 5-6 години, изведнъж започнах. Преди това с какво ли не съм се занимавала, но нищо свързано с изкуство. Нищо свързано? Не. Преди това също така си имала доста дълъг брак. Да, 14 години брак имах преди да го срещна. Добре, защо от този брак не се появи наследник от връзката ти сега? Защото това е голямата това е голямата ти любов. Не знам, защото тези същества знаят кога да се появят, според мен. С кой човек? Може би с правилния човек? И правилният човек, не е било някакъв физически проблем или просто никога не се е случило. Не е трябвало. Кажи ми, кога за първи път се срещна с мъжа ти сега? Къде? В интернет, разбира се. В интернет? Да, много известен за времето сайт. И аз си комуникирах с хора, нормално, защото работата ми беше в видеотека и си седях по цял ден и в интернет. Се запознахте? Да, аз съм комуникирала с много хора винаги. Просто всичко е оставало до някакво ниво, е така флирт, за деня да ти е готино. Изобщо през ум не ми е минало да търся нова връзка, да влизам изобщо в някакви такива приключения. И си се случило, в интернет. Добре, смяташ ли, че интернет е подходящо място за запознанство и за развиване на такава сериозна връзка като твоята? Много хора гледат след като видиш на живо. Много хора гледат несериозно на тези неща. След като видиш на живо и направиш комуникацията на живо. Преди това може да има доста заблуди. Как беше? Око да види, но и ръка да пипне.
Добре, с тези дълги връзки може ли да се каже, че ти си поживяла? Да. То зависи. В смисъл такъв има хора и хора. Значи, за мен като цяло секса и удоволствието са идвали винаги тук от мозъка. Трябва да ми е стимулирана мозъчната дейност, да имам интерес като цяло, а не само физическото ниво, което може да го постигнеш и сам, и лесно вече на днешно време, и не ми е интересно. Просто не ми е интересно. Но в общи линии почти през цялото време е имало с кого да флиртуваш, защото съм работила с много клиенти. Това ми е било, може би, достатъчно, за да кажа, че съм си натрупала... А изневерявала ли си? Да. В случая се застъпиха плюс това двете връзки. Така ли? Да. В смисъл, брака с голямата ми любов искаш се да застъпиха. кажеш, че Тай беше голямата ти кошмарно. любов е причината ти да се разделиш с бившия си съпруг. Причината е била съвсем друга някъде, където... Причината според мен е била в това да се опитваш да живееш с някаква сигурност и да приемеш жената за даденост и да ежедневието да става просто ежедневие. Не съм такъв човек. Не съм си го и мислила. В смисъл сега вече, когато правя сравнението, мога да го кажа отстрани. Тогава съм си живела, не съм търсила връзка в интерес на истината. И беше кошмарна година и нещо, в които са били примерно застъпени. Той даваше ли ти развод или се дърпаше? Аз просто си тръгнах един ден, защото вече бяхме преминали. Това да лъжиш е най-отвратителното нещо. Аз лъжих, защото се налагаше заради... Клетките ми умираха без този човек. Аз просто не се чувствах без него жива. И се налагаше. След това съжаляваш, разбира се, защото е неприятно. А иначе развода... Добре, ти си изневеряла. Би ли простила изневяра? Знаеш ли от кое боли? Аз знам. Не толкова от физическата, колкото от психическата изневяра всеки ден. Дали в комуникация, дали от липсата на внимание. Това е изневярата. Значи, ако обръщаш внимание на една жена, достатъчно, някак си нещата са по-други. Физически акт, аз ги преживях и двете, смисъл преди. От психологическата изневяра, от комуникацията с тези хора, всъщност от липсата на внимание, което е било към мен много, много повече. Е боляло, отколкото след това, като научих вече на финал, че имало и физическа. На финала научи на финала, всичко. Не, тя е била на финала. Не, тя е била на финала. И като чух, нямаше нищо, разбираш, изобщо нищо не ми трепна. Дори някакво собственическо чувство не се прояви, ето така за малко. А през останалото време е било по-неприятната част. Ех, че хубаво, даже се размекнах. Но какво е любовта без малко секс? Сега, след като си бременна, нали секса не е табу? Много хора, много момичета, които не са забременявали, си мислят, че когато една жена забремене, секса става абсолютно забранена тема. Аз пак преди това казах. Значи, секс можеш да получиш по много начини. Разбираш ли? Не само с физически контакт. Освен това, еволюционно е доказано животните какво правят. След като веднъж ги оплодят, докато не родят, не дават. Добре, могат да се оправдаят спокойно. Разбира се. И те се знаят как да се съхраняват. Може пък и да е добре. И да е правилно това. Добре, ти правиш ли секс в момента? По най-различни начини. Не може да кажеш, че в най-различни пози, че вече направо не, нямам предвид за поза. Знаеш ли, че дори и една прегръдка, ама повече, разбираш, и дори едно физическо докосване по съвсем различен начин може да е за мен секс. Това е за мен възприятието за секс, не е само физическия контакт, да не съм по-груба, вкарваш, изкарваш. Да, самия ми начин на живота е такъв, винаги всичко да е по-странно и различно и да съм извън установените правила. И затова се опитвам с всичко да го правя да е по-странно и да е по-различно и да не е като другите, защото си е моя начин това. И не ми е проблем изобщо. Не ми липсва абсолютно нищо. Ти ми изглеждаш много романтична. О, да. Първа писта съм. Кой е най-романтичният подарък, който си правила? Аз ли? Да, или те на теб? Не знам за кой мъж говорим. Без значение. За любовта говорим. Да. Ами, борбата за... не знам. Така как ме хвана. Не зная, може би
Това е всичко, което съм направила, за да бъда с този човек. Не можеш да си представиш през какви неща съм минавала и какво съм правила. Бях готова да стигна, ако се наложи, до Хималаите, ако знам. Просто на всичко. И за мен това ми е бил най-големия подарък. В материален план сватбата. Подписани. Всъщност ние още не сме направили партито, но подписа. Така изведнъж го решихме за една седмица. И подписахте. Беше феноменално. Разбираш, аз нямах рокля до предишния ден, нямах нищо. Да. Да, това наистина е импулсивно решение и доста романтично. Реших на тази дата точно, защо викам, не трябва да е в тази година, някакви там нумероложки неща ми бяха влезнали в главата. И най-хубаво е синхрона между нас двамата. Когато един я каже нещо, разбираш и съгласяването, допълването. Веднага го решихме, освен това си беше готино. Аз в неделя се женим, примерно четвъртък още нямах нищо. Да. Това стана след като забременя? Не, преди това. Преди това всъщност детето би трябвало термина му е на датата, на която подписахме. Ако стане, добре. Ти как смяташ да раждаш? Нормален начин. Значи не е много сигурно. Ще видим. Би ли ориентирала детето си към това изкуство, фотографията? Не бих е спряла каквото и да пожелая. Как ще спреш? Понякога децата са по-мъдри от родителите си. Какво смяташ за новоизгрелите звезди, ако мога така да ги нарека, които се появяват на корица на дадено списание? Ето, например, ти ги снимаш, след това стават много известни в България, пише се навсякъде за тях. Какво смяташ за тези момичета? До мига, до който не са забравили откъде са тръгнали, смятам, че всичко е наред. Но просто някъде се получава едно самозабравяне. Но за теб нормално ли е на момиче да се снима за корици и вече да стане звезда в България? Без да е постигнала абсолютно нищо малка. Друго, освен да се съблече гола. Начини. А и България е малка. Просто това сме издигнали в култ. Както, примерно, някой става певица и става с корица. Независимо дали може или не може да пее. Ами, че той има ли такива певици в България?